какво става, хора? Аз съм Диана. Бях снимала едно видео, но то не се получи, защото ми беше много че гласа и сега ще се надявам да говоря по-силно. Значи това е една Minecraft поредица Survival, да се каже, която вече стана ден и едва оцеляхме. Аз оцелях лесно. Добре, сега моето интро. Диди, мога бе, Не, малко съм. О, стрели. Сега моето интро. Здравейте, аз съм Desert LVG. С мен е The Girl Queen. И това е втория епизод на Minecraft поредицата ни. Това го снимаме, аз го снимам веднага след първото, горе-долу. Тя ще ми прати първия клип и мога да го кача в канала ми. Долу в каналите ще има линкове. И ако ви харесва, и ако искате да продължаваме с клиповете, не забравяйте да харесате и се абонирате за нас. Да. О, Бъни. Дай Бъни, бе, Бъни. Оле, даде пиле. Даде месо. Сега, значи... Трябва да набера дърво и тук се надявам да има някакви животни в тия гори, защото аз не зайци. Защото сме гладни, жадни. Между другото... Айде, изкажи се първо. Стана лак. Нали, миналия път, когато снимах клипа, бях не на фул... Нали, бях не на фул такива бутчета, пък сега съм на фул лак. Аз не съм на фул лак. Лага. Какво пишеш тук в къщата я? Олио. Мучкаря. Направи дърво. Тия саплинги си ги искам. Кой бе? Тука. Имаме си мина и това като за втори епизод. Първи епизод беше 15 минути и доста добре се развихме според мен. Да. На мултиплеер. Няма да снимам не аз сама, защото ми е тъпо да снимам само сама. Тази къща е много маничка. Зависи. Няма сега да оголемявам. По-нататък ще си направим... По-хубава къща. Диди, Да. като степиш едно дърво, сади. Късно. Аз отивам навътре в гората. Аз ще направя част. Тук има много зайци. Бързо. Окей. Да, иди. Знаеш какво му се дава? Даде ми кръче. Знаеш какво че? Това е много рядко. Виж, това ли е? Да, много е рядко това заешко кръче. Не знам, аз толкова малко зайци съм трепал. Но поне така са ми казвали. О, кожа ми даде. Оле, кол. Имаш ли кирка? Аз нямам. Ето. Имаш ли кирка? Аз ходих само направо там в гората. Добре, сега ще се върна и ще ми дадеш кирка. Това смисъл. Яко. Изгуби ли се, бе? Не се загубила. Аз да ти виждам никнейма. Абе, човек тук на плажната и вече съм. Вече не мога да спринтвам. Трябва да ям, защото ще умра в глад. Не може да си. Не мога, защото съм гладна. Знаеш, че май не може да се яде, нали? Не съм си виждам къщата. Диди, ще умра, ще съм ти казвам. Ма човек, на колко малко кръвка, на колко малко... Много съм гладна и кръвка. Виждам, че иначе ник не има. Да, съм се напълно. Да. Нашата добка. 5 минути мина. Този клип колко сме съжда? Пак 15. Бързо да правим храна. Ти гладна ли си? 2 бутчета само. Аз ще взема да направя един чест. Този епизод за какво са ми тия фенсове. Един чест тук ще слагат бутчи. Като сам... Чули гласа. О, Когато каза като сам. като сам...
Ей. Още сме на Ти були. бе. Не ми го даде. Третото няма да го ям, но тъй че става. Добре. Как може този герой тук толкова много да яде? Сега. О, аз Абе, съм 6 веднъж левел, бяхме че кой направили- левел си? Първи. Аз съм 6. Оттрепане на зайци. И на един скелет. Аз пък отцепване на две зомбита. Нали си спомняш, веднъж бяхме направили една яка кашта. Аз В земята. Ага. Да. Абе, зайче, я не ми бегай, защото убих цялото семейство и тебе няма то стажи. Слушай да то оставя. Ох, аз много надалеч отивам, ама рискувам. Диде, бе, я ми вземи ми направи една кирка, защото толкова много кол намирам и просто трябва да се вземе човек. Кабел ли? Кол. Кабел. Кол, бе, кол. Имам да убивам малко себе. Аз съм... Виждам то. Човек, Да, не знаеш. дай ми кирка. Дай ми кирка. Ма аз принтвам, да знаеш. Ето, взех се ти. Пази са. Пази са. Ага, мерси. Да, на това. Аре, дай ми една кирка. Човек, Дай да си видим. говоря по-силно, тъй като не ми се чува много хубаво звука. То може и въобще да ми се чува. Чува се. Да. Оле, колко як ми избира. Тя става да се ми дава изкабена, ама тя не е. Изкъбена е малко. Много малко. Вземи... Чакай, сега ще сложа на пиле да се качи. Аз имам да правя каша в земята. Да, не къде. Отивам да взема кабел с тома. Кабел само. Стоун. Стоун. Стоун трябва да изпечеш кабел, за да направиш стоун. Баши. Еми сурк. Оле, тук две зайчета. Маното беше малко и не даде нищо, освен XP. Аз тук... Оле, още две. Оле, тук е пълно с зайци. Храна до живот. Развъждайте се. Нека да имаме какво да папаме. Капа. Пак не мога да спринтвам. Ще взема да се самоубия, ти казвам. Ами давай. А, не. Имаш keep inventory, нали знаеш? О! Запазва ли ми съм? Ами поне на мен в едно оцеляване ми се запазва. О, да. То тогава беше някакъв бък. Не бе, аз преди да дойдеш оцелявах и имах keep inventory, не знам защо. Яко тефа. Тук аз събирам храна и накрая ще умра. Тук имам... Колко бутчета имам много. Не! Защо е така, бе? Оля, не сме с много рядки заешките кръчета. Имам само едно, пък убих над 20 заека. Не, аз ти казах. Много дразни заека. О! Ще умра, ако не ям. Трябва да си нося храна. Така ли На ще две кажа, бе? бутчета съм. На две бутчета съм. Ами умирай, за да не си гладна. Добре. То това е чит някакъв. Да, чи. Няма ми казват хората, да. Имам само две пилета. О, съм била повече малки Аз имам зайчета от големи. Бе, къде ми е целият кабел, бе? Няма го. Къде е тази допка? Имам торчове. За къщата един торч. Само един. Аз имам 4 торча.
Ще осветя малко извън къщата. Кой искат мобовете така си идват яре. Дим да ни няма. Знам, че в клиповете лаги, поне в моите клипове, Моите не. на вас ви лаги и се носи скиловете виждам хапче в райите. Ама на мен не ми лаги, не ми е така. Да. Не знам как да го направя да не ви лаги. Ами то, защото мисля, играта е мощна. Мощна. Ето още едно пиренце. Значи на мен ми трябва. Пак Ауей. Тук има малки деца без душ. оставам още. Не ми пука. Аз мога да оставя. Той на мен не ми пука. Защото и аз мога да оцелея. Оле, не съм стана още. Виж небето какво е. Тя да видим сега слънцето как залязва, ако види от края страна. То тук не се вижда слънцето. Оле, да виж морето как изглежда. Много е готино. Мисля, че някъде ще има замък. Тея, нали знаеш? Защото ние от телефони да снимаме, версията е такава, че да има замъци. Макар, че е по-стара от тия на компютрите, ама. Да. Дърт. Много е дърт. Много. Всичко ми стана черно на тебе. Сигурно нищо не виждаш. Освети малко тук, ако имаш точка пред мен. Еми, сега ще взема един. О, сещам се супер яката идея. Това бе. Оле, не, аз съм... Ти толкова много копаеш, един кол не намери. Къде да сложа торча? Сега. Имаме малко дърт. Защото съм много дърт. Зомби с фул златен сет. Да ми Това изкара нямам. ангелите. Дай ми нещо. Дай ми. Аз ти хелпна. Кой искаш? Един пак се беше бъгнал. Ети гаш. Лепен мобове. Не дей да ги хвърляш. Често ще ми достаеш после. Аз съм 14 лева. Омъг. Аз скоро ще умра от глад. Еми. Какво ти направя? Опа. Да, след това ще го ударям 100 часа. Кое? Скоро ще спирам клипа. Нещо ма бие. Крипър гръмна. Ай, бягай към къщата! Ще умра. На 2 сърца съм. Бързо. Не мога да спринтвам. Яш. Къде е храната? В честа има храна яш. 2 пилета ти оставих, ако искаш още едно. И ми остане на нещо златно. Ети кожа. Пиле. Нещо златно. Да. Чакай от тази заешка кожа, да не мога да си направя брома. Нещо Не. златно. Мога да си направя от заешката кожа такава кожа. Добре, правя си. Слагам ги и двете вътре. Що? Ще взема наградник. Ако искаш да взема и двете. Или не? Тъй аз съм бил по-добре. Ей! Къде измраскаме? Опа, съжалявам да не знаех, че си 120 така често. Добре. Оли, имаш ти стак дърво. Ама какво? Ами от това черното, Диди. Не знаех. Не знаеш, ме седи в инвентара 5 часа. Не дей да го хабиш. Няма. Остави го така. Ще взема за мен 32, за те полезно. Добре, това ще всичко за клипа, надявам се да ви е харесал. Ще видим
гледаме в следващия път. И чао!